ние си имаме протокол в това отношение. Всички пациенти, които са минали с прояви на дихателна недостатъчност, задължително продължават за известен период от време кортикостероид в домашни условия, антикоагулант задължително поне за един месец спрямо стойностите на Дедимера, витамин С също за този период. Да не забравяме, че от една страна витамин С е основен фактор в синтезата на интерферон, от друга страна той влиза и в синтезата на колагена, който е изключително важен за съдовия ендотел. И от тая гледна точка отваряме една скоба. Това са пълни безумия, които се говорят, че витамин С увеличавал риска от тромбообразуване. Това са небивалици. Говорим за ниво на съдовия ендотел. Напротив, той намалява риска от ендотелна дисфункция. Това е доказано. Това е заболяване на микроциркулацията. И именно поради тази причина дедимера е много важен за риска от евентуални тромбози. И лечението е основно антикоагулант. Ако болния има съпътстващи сърдечни проблеми, естествено може и антиагрегант да се включи. От известно време много сериозно се препоръчва използването на блокери на реаптейка на серотонин, като това са така наречените известни антидепресанти, и то по препоръка използването на фуваксамин или фаверин, който е в нашата мрежа. При ментални нарушения също това е избор за лечение на този тип нарушения. И естествено, ако има данни за така отново проява на възпалителен процес, преднизолона като избор. Тоест, трябва да има една много точна преценка и то да се прави в динамика спрямо оплакванията и констелацията с лабораторните изследвания. Дихателната гимнастика, даже осигуряване на дишане с противоналягане, това е много важно. И разбира се, правилното хранене за витамините, всички сме наясно, не бива обаче да се прекалява. Изключително важно движението. Наблюдавам си и възрастни пациенти, които са много сериозни спрямо себе си, защото има и такива, които се отпускат и не желаят. Но тези, които сериозно се отнасят към здравето си, с дихателна гимнастика, с ежедневни разходки, бързо се възстановяват. Имаме немалък брой пациенти, които идват за контролни образни изследвания. Моята препоръка, която така съм сундирал от световната практика, е това да не се прави по-рано от третия месец от оздравяването. И да кажем все пак нещо оптимистично. Определено това заболяване, ако се лекува по правилния начин, е напълно обратимо, ако е започнато и на време.